Bastard. Welcome City. Плашим тебя. Да. Пушат. Кон, кон. А, ну... Window, window. Да, да, да. Навижу. Фак, стига! Да, един, един. Набива, бра. Видели? Има един. Да, да, на ето. Ето го там. Планфа. Ооо. Това при Финч. И това не беше. Ооо, той си ги изкриви. Абе, аз това чай ще е стрелна да го бейт. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ооо, той си ги изкриви.